Добро утро. На ремонт кафе-машина. Делонге. Тук доле не ни интересува. Нас да ни интересувате тук копчето за пускане и за гасане. Развъртел съм болчетата. Сега ще манем кришката и ще видим. Кафе-машината е хубава. С ръчка си е, с поставка, с все. Кафе-машината е хубава. Сега ще сваляме това да видим. Уха! Ай, малко кабел, бе. Марио, така не бе нас откъсне. Така, ето го копчето. Ето го копчето. Ха! Какво награмотно се оправи. Гледай някакво са правил на майстор. Гледай какво е слагал. Какво е слагал? Тел. Слагал е тел. Ама пак открил причината. Тел нашето ту тръгне, ту не ще. Ето, защото това тел не е като хората. Къде са правил на майстор. Иначе се види нова. Запазено. Еми ще го преремонтираме. Да. Ще го преремонтираме. А не е можел да отрежа този кабел. Толкова и да го офанал тук. И да го изолирам. Пак ще да работи. А гледай как го наглася. Неграмотна работа. Просто неграмотна работа. Виж, трябва да преправим. Чекай да развиеме някак си този тел. Защото така не се прави кафе-машина. Защото това мога да е накъсо. Гледай. Някаква тела слага. Лиле. Има хора са правят на майстори. Но не ги се отдава. А не е можел да изкубе този кабел тук. Е така да го изкара. Чекай да го изкараме. Добре. Ама защо? Мърдеш. Те тук този кабел го изкарваш. Толкова е и го ловиш тук. И го изолираш. Така ще бъде 300 пъти по-надежно, отколко е сега. И копчето пак си действа. Да. Копчето пак ще си действа. Защото оно явно е прекъснало тук. Сега ще видим. Явно е прекъснало тук. Сега ще го замерим и ще го видим. Така не отчита, като я включиш. Не, да. Тук е прекъснало.
тук е прекъснало. Ще направим следното. Това каво ще го отрежеме. Тук ще стопим изолацията и ще го навиеме. За този и ще го изолираме. И ще го оденеме пак тук, защото трябва да захрани и този другия на лампата. И ще я пробваме да видим дали ще тръгне. Би трябвало да тръгне. Еми, действаме. Така. Това тук ще го отрежем, защото не ни трябва тази обувчица. Няма да трябва. Така, тук, айде няма взимам да го белим с запалката, че го обгорим. Добре. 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 Те така. Сега ще изкараме това. Защо? Защо че го изкарвам? Няма смисъл да го изкарвам. Само ще го айде бе. Да, ама не ще. Трябва да вземе нож. Нож, чекайте, стане, че не мога да го обедем така. Ето. Обелваме го. И сега просто ще го навием. Сега просто го навиваме. Да. Ето така. Ще го навиеме. Даже не така. Чекай да го хвана по-като хората. Добре. Така за по-голяма сигурност. Те така. Сега ще го изолираме. Чекай само да видим къде ми е изолир блант. Боже, къде ти гледа? Ето го. Ето го. Сега просто ще го изолираме. И фактически копчето пак трябва да действа. Това па свърши. Чека взем друг. Гро, кога човек има? Изолир блант.
с ония маркученца. Има едни маркученца. Само че тук няма, заради тази клема няма как да го отденеш. Иначе се отдева и с запалка се топи и онова като лепне няма мърдане. Но ние ще го направим и така. Ето го. Сега го отдеваме. Тук го отдеваме, за да застопори. Те така. И машината е готова. По принцип би трябвало. Те е така. Да, включим и да пробваме. Ето. Лампата светна. Има връзка. И тук пуска за кафе. Работи, бе, даже и вода тръгва. Да. Изключваме. И веригата прекъсва. Да. Това беше от днешното видео, май. По-неграмотно направено. Сега тук има 220 волта. Не е можело така да се направи, някой се е правил на майстор. Така не се прави, защото това може да на късо, може да се допре до долното. Да даде на късо и всичко да се не случва и изгаря. Явно някой се е правил на майстор. Тя за това ту работи, ту спира. Защото така не се прави. Така не се ремонтира. Ей, това е по-сигурният начин. Но щом тръгва и вода, значи работите, сега е изключено. Не би трябвало да има никакви проблеми. Сега няма да прекъсва, няма да гасне. Машината трябва да работи перфектно. Да. Чекай да набием още малко тук на санда. За по-голяма сигурност. Те така да фане. Ока са нагрева. Те така да фане и насам. Те така. Тук отдеваме. Хубаво. Те така. Ето тия. Машината сега ще работи перфектно. За сега ще работи перфектно. Да, и биетки. Абе, подари един биш колега. Че не му трябва. На децата ли са му били, не знам, тази машина. Май на дъщеря му.
са си купили нова и да ни свърга, вика, ще ти даме на машина, ама не работи като върта, тут тръгне, тут не ще. Да, я. 2 дена пробахме, работеше, ама с нощи кога включих, не ще я тръгне като чукнеш. Она тръгне явно, това не е имала добър контакт. Защото копчето е прецакано е едното, защото уни са на 2 положения. Това копче минават и фазата и нулата. Фазата работи, ама нулата е прекъснано. Болно положение. И за това некои са правил на майстор. Ама не е догодил като хората. Или той е разглабал, или е навикал някой друг. Иначе съм я почистил с специален препарат Карбо 330 мл за йоти, за кафе машини и за кани. Препарат за почистване на варовик от домакински електроуреди. Много е добър този препарат. Трябва да изплакнеш 3-4 пъти после ден. Да прекараш кафе машини или няма значение. Има още малко. Много е добър този препарат. 4,10 ли беше, колко ли, не знам. Но да не правим реклама. Еми, това е от днешното видео. Така ще работи. Тук няма си измъкне. Не, няма. Те така вече ще работи кафе машината. Без да прекъсва. Еми, това е за сега. Довиждане и до следващото видео.